Вие сте с мистерията на българските гласове. Сега за всички вас песен от Сливенско. Добре, как България да чуе какво и пее Сливенско, когато в града на стоте войводи и околията дори един на всеки трима не пусна своя глас на изборите миналата година? Сливен, ти знаеш ли, че имаш супер глас? Пускай го! България, ти имаш супер глас! Само го пусни на 9 юни, когато гласуваме за Народно събрание и Европейски парламент. Научи повече на azglasuvam.net.